Здравейте, аз съм Бота 96, днес ще снимам на Minecraft The Dropper. Така, тук има разни табели. Значи, welcome to the Dropper. Добре дошли в Dropper. Една цел да оцелете от паданията. Едно правило да не чупите блокчета. Buy degree. Така. Тук, значи, Са настройки. как да се нали, там, нали? Вижте ги, спречте се на пауза и ги вижте. Всичко, нали? Ай, добре, хората видяхме. Така. Тук са за ако играете в сервер. И така може да почне. Да сме монтирани. Тук да си махнете лага, графики на Fast и да играете на версия 1.5. Тук закничи това като виж. Така, тук трябва да се натисне, може да го направите ден или нощ. Така. Дропни свината! Не бе! Ще да падне! Ще да чака долу. Ай, пускай се. Ще чупа. Сега със сигурност няма оцеля. Казах ви. Ще го повторим, но... Чакайте, убим свинята. Грух. Добре. О, оцели! Да оцеля диаманта. Изляза при да се отдавя. Така. И джамп! Опа. Южняка. Що аз мога да се изкача? Нещо ме удари май. Да си поставим диамантчето. И да продължаваме левел 2. О, този го мразя. Да, казах ви. Мапа е прекалено гаден. Но все пак аз съм про и успях. Не, шуган се. Аз съм поначало слаб на играта, но стъкаме и така за кеф. Газвам диаманта. Да знаете, важно е да съберете диамантите. Не че аз го правя на някой левел. Но както да. На първи левел взели го? Да. То остава там да не взе. Чакай, къде сме? След това си спам. Добре. Айде. От две какво пише? Чакай. Значи, левел 3. In the middle. Добре. Айде, мятай са. Метнах се, да. Да, в този страни се зарежда по-добре. И го оцелих в първи опит. Чакай, че сега да намеря великолепния съндък. Където съндък? Направо. Върни се. О, защо ми капа на мен? Сляпни се. Малко. Много да отека да гледа. Този дете е правил мапа. Чакай, ще падна. Трябва да падне видео. О, вярно е тук. Да, ще щупа метала и така. Да, вече имам 3 диаманта. Чакайте сетне. Спалне, извиняйте. Аз съм малко тъп. Малко. Джуфи. Джуфи? Кой джуф?
Да. За втори път да го правя. Да. Имаш само 2 умирания. На четвърто ниво съм. Добре, как 2 умирания, бе? Аз ще да съм с повече. Ти беше с повече. Това е. Може се оказа добър на тия работи. Ти глупости. Този левел е гаден. Как гледаш често И аз не знам. Но този маг е гаден. Там е любим човек. Това Добре, задобрял съм. Много добре, че го играеш за първи път. Ама гледах 2 пъти. Где знам, сега Чакай, огледай се за често. ето го. Няма да отидам. По-добър съм ти. Ти не го взе. Да. Добре, къде беше изхода, е? Къде, бе? Много стара. Добре, къде? Вижда, бе. Къде си, бе? Къде, бе? Не ме върни се, бе! Върни се, бе! Това е нещо като душ кабинка. Това е, да, огромна стая. Вижте ли душ кабинка? Има шкаф. Търся честа. Да, знам пара. Скай, дето е правил. Знам, ние вижки сме
Ай, Си играе като прави. знаеш кога? Може да речниш и. Просто начни. О, диамант. Ами ти не. Защо? Да стигнеш, да вземеш такова постижение, че си отворим инвентара. Да имаш поне едно. Пак 6 на 7 умиране. Значи ако имаш дропа на по-малко от 30. Ай, от 20. Ей, 20. Е, Маняк, ти беше на 70, бе. ей, това май. Да, ма... Твоето е късмет. Да. Твоето какво беше? Ами, Че ти дори нямаш късмет. Наистина имаш лош късмет. това е правилно. Не знам как някой други не може да знаят. Така е 7 ниво. Е, виж какво пише. Съм close are close. О, това ти Това е любимото ми. Значи, къде ти хикса не може да минаваш. Значи мога тук. Значи тук, Ако се пуснеш, там, тук и там. Добре. Нищо не запомня. трябва да ги редуваш наляво надясно. Обаче първо, че... Я дай сега. Значи, Първите две са тук. лявото, после после дясно, и ляво, да. дясно. Първо, двете, И после почвам ги редувам. вършиш. Така, така, дясно. Не успях да стигна. Прекалено са близко. Трябваше да са по-раздалечени. Тук. Тук. Не. Стоп, тук. Извинявам се, тук ще направя повече фейл. Ама ми е трудно. Може да чуя. Добре. Айде едно да ми направи 50. Бела. Чай сега ги гледам така. Така. Добре. Значи и тук се пусна долу вляво и после горе вляво. Само що? Така. Сега ще видиш. Стига бе. Той потегля. Тук не можеш. Стига е. Много е гадно това ниво. Нали така иде. Долу, горе, айде. Така. Не там. Точно там. Е там, ма не по средата. Опа, сега пък за комина. Така, това е малко трудничко. Нито ми просто на трето. Трето е гадно. Айде минахме. И той го мина. Благодаря му. Чай, че не се отдава. Чиста е колдари. Ляво. Да, всички са. Да видим диамантчето. Еми за 7 ниво имам 15 фейла. Не е много зле. Ти имаш 30 към... Да, към 30 имане. 30, 40. Аз съм по-добре, не знам как става това. Трябва да отседиш кенивката. О, да е. Да, долу вляво не че зарежда заченка. Офигеть. И така е гадно, защото това че лаги в него. Умееш. Дай. Той ще настройва нещо. Бързо и нормално. И сега да прилагам. Айде, добре. И сега ще се покажа. То всички кога се покаже. Става ми като на знака. На мен не става така. И виж как и така
трябва да попробвам. Да изучим. Ай, значи засилваш са адски. Самият ти, ако падне ти, ако не, здрави да е. Няма да е много голямо здраве за героите. О, да, сигурно. Айде, пак ме ръпче. Падните на лодка, тя ще се изчупи. Това играта е хубава. Хубаво е. Ооо, браво, мощен. Дай тя си взема малко материал. Аз трябва да ме Не, аз не правя такива. Не, но си за как? Я ми прехакай, как? Сега ти. На тези си кошки убивам. Да, ай сега, измейте игрите си. Яшеца! Яшмачки. Серима. Да, си сери. Тето, чакай я. Ей, сега ще излезе. Виж, притесняш по кошката. Я гледаме как излиза яйцето. Ще много яко. Гледай ме. Марима! Гледай ме. Ай, играй ме. Ема така трудно е. И така играй и така. И така ще играеш. Добре. Ще вървя назади. Махай се. Ай, давай. Добре, няма да я си игра. Къде те ще игра? Ма вече хората... Диамант взехме ли? Той е в киника. Добре, вярно е. Да, пусти 3 съндъка в киника. Той първо ще влезе. Няма го. Какво са вгради? Един левел без диамант. Не, бе, той не беше само. Аз също не къде беше. Някой пак ще яди детето си. Чакай, няма да отидеш. Яшо една! Роди са. Видя ли? Давай назад. Чай отзад. Ето го. Мощни сме. Можете да се абонирате или харесате клипчето. Чайте пакети. Я ждете си. Абонирайте се за неговия аккаунт. Не за моят. Не, за моята. Стая диамант. На кой левел Сет ми спаун. И там аж често. Сега почват полушанки. Ябълча. Изимай отварчи. Да си беше направил нещо, да имаш отварят отдолу. Ма че не ти трябва. Трябва, че не можеш някакво. Кое бе? Давай. Насам ли? Да. Не. Грешка. Нататък вижте с като стрелка. Само ви кажа, няма слизаме по тази стълба. Тук ако играете мапа, просто не го правите. Да, ли си заслужава. Най-голямата тъпчина. Това ме е разумам. Степ бай степ. Извинявайте, нещо бъгна и не успях да се застреля. Трябва да видиш пажната. Да, сега ще целим пажна. Или вълна. Не знам. Пажна е. Може и да стане с вълна. Не виждаш силата пажна. Да, излизам половин час от нея. Извинявам се за това, малко ще се забавя. Тук насък му е така.
Извинявам се, че забавям тук. И трябваше да паднеш. Ние тук бе. Да, 4 часа бе. Но той там бе. Къде? Падне. Ама е точка. Е, тук наляво бе. И вярно е. Смигата. Свирене бе. Майко, ти си пълна трагедия бе. Абе, тук погледни бе. Трябва виж ни пай жени бе. Майко. Да, айде. Кой умря? Ще почнем от начало. Кой умря? Емо. Да, емо. Леко е. Аре, малко. Да, ама до това ниво имам 22 умирания, ти имаш 70. Да, 70. Ти имаш 70. Да, ама накрая, като играхме ненужния левел, де там супер. И като замятах нагоре. Да не се самят. Ай, под 30. Това е нещо... Купи. За култа от зрение аз. В момента мога да ти кажа, че като свършвам в време, ще виж това стъпка. Ай, тук давай, стъпка по стъпка. Причината на времето. Щях да падна. Но това не се случи. Беше на ябълка. Чай, ти имаш пък такова. Айде, добавя това. Давай Така, от тук мога да отида. Никъде. Никъде. От тук никъде да отида. И там е бел. Хавлия ли? Много иде. На следващото. Никъде. Ого, не измисля. Айде от тук стъпка по стъпка. Не! Айде, кой съм? Не съм аз. Не съм сама. Знам, че съм сама, да. Айде. Браво. Така, дали ще нацелим пайжината? О, аз съм про, е! Голямо про. Ще бързо минавам през пайжината. Много ясно. Чай, че ще падне. Опа. Я взема на ябълка. Не, тъй. Добре, това беше за сега. Довиждане.